Здравейте, приятели, и добре дошли! Ще споделя с вас една ретро рецепта за сладкиш с една ябълка. Тази рецепта съм научила от моята баба. Вероятно е на повече от 50-60 години. Работи безотказно и никога не ме предава. Този сладкиш се прави много лесно и е много вкусен. Рецептата е подходяща за начинаещи кулинари. Към 4 яйца добавям 140 грама кристална захар и една чайна лъжичка ванилова захар. Сладкишът се получава сладък точно толкова, колкото трябва. Разбърквам яйцата и захарта с помощта на миксер. Трябва да се получи пухкава и лека смес, като тази, която ви показвам. Разбърквайте около 3-4 минути, не по-малко. На тънка струйка добавям 80 мл прясно мляко. Разбърквам за кратко и продължавам с 80 мл слънчогледово олио. Не е нужно да споменавам, че всички продукти трябва да бъдат с тайна температура. Към 140 грама бяло пшенично брашно добавям 10 грама бакпулвер. Разбърквам добре бакпулвера и брашното. Трябва да се смесят добре, защото в противен случай, след като кексът се изпече, в него ще има малки шупли. Това няма да повлияе на вкуса, но ще повлияе на външния вид на сладкиша. Изсипвам брашното и бакпулвера към яйчената смес, без да ги пресявам. Не е нужно. Разбърквам съвсем за кратко, колкото да се потопят. Продължавам с миксера. Разбърквам за кратко, за да запазя пухкавостта на яйчената смес. Получава се ето такава смес. Нито много гъста, нито много рядка. Прави пътечка по лъжицата. Продължавам с една ябълка. Сортът на ябълките е без значение. Обелвам ябълката и я почиствам от семенцата и дръжката. Тук е момента да ви напомня, че за сухите съставки задължително трябва да използвате кантарче, а за течните мерителна каничка. Количествата на всички продукти, които ви показвам, са абсолютно точни. Нарязвам ябълката на малки парченца. Ето така, както ви показвам. Не е задължително парченцата да са еднакви. Просто я нарежете на малки парченца така, както можете. Това е домашен сладкиш. Ето какво се получава. Добавям нарязаната ябълка към сместа, която направих преди малко. Има още една добавка. Това са 50 грама едро счукани орехови ядки. Ядките са сурови. Разбърквам, докато се смесят всички продукти. Това е тавичка с падащ борд и диаметър 24 см. Покрила съм я с хартия за печене.
Изсипвам сместа и пека сладкиша на 180 градуса е вентилатор в предварително затоплена фурна, едно ниво под средното. За 30 минути в моята фурна е готов. Ако не сте уверени, че кексът е изпечен добре, направете теста с дървената клечица. Ако по нея няма следи, значи е готов. Изчаквам малко да поизстине и го освобождавам от металната форма. Хартията се отлепва много лесно. Чудесен сладкиш! Уверявам ви, че ще останете много доволни. С чиния похлупвам изпечения сладкиш. Обръщам и махам хартията. Изпечен е като по учебник. Отново похлупвам, но вече с чинията, в която ще сервирам. Обръщам и готово. Изчаквам сладкиша да се охлади и го поръсвам с пудра захар. Изчакайте да се охлади, защото в противен случай пудрата захар ще се разтопи. Не се притеснявайте, няма да се получи много сладък. Сега ще си отрежа едно голямо парче, за да ви покажа как изглежда отвътре. Погледнете за какво става въпрос. Мек, пухкав и много сочен. Задължително трябва да го направите. Видяхте, че става много лесно. А вкусът е неповторим. Желая ви приятен апетит и съвсем до скоро!